Откъде идва? Ами, значи, във втори клас имах за домашно да напиша историята на фамилията ми и питах моята баба и тя ми разказа, че по време на турско робство хората са бягали в планините, в горите и едно момченце си е играло с две камъчета и неволно е казало Чунчук, докато си играе и на паметника на това място е записана неговата фамилия по този начин. Това е едната история, а другата е свързана местността, в която са живели моя род, се е казвало по този начин. Така че имам две версии. Аз лично харесвам повече тази с камъчета. Според мен ми звучи много легендарно, но пък нищо чудно и да се е случило и по този начин. След това пък местността да е получила името, от местността в името и въобще ето така. Това са двете истории, които... Сега за песента. Сега, да. Модел, актриса, сега вече и... Дебютна песен. Да, твоя собствена. Да. Която носи недвусмисленото име Аз идвам. I'm coming. Как се случи това? Ти